Добър ден! След обед захлаждането ще продължи, като най-чувствително ще застуде в северо-западна България. В планинските и северо-западните райони ще започне да превалява. Валежите ще продължат и през нощта, като ще обхванат южните и централните райони. Очакват се грамотевици, възможни са и градушки. В планините валежите ще преминат в сняг. Температурите ще достигат от 15 до 20 градуса, в София очакваме около 13. В планините от западна България ще вали дъжд, а над 1800 метра валежите ще са от сняг. На 2000 метра се очакват най-много 1 градус, а на 1500 – 4-5. Вятърът ще е доумерен, досилен от запад-югозапад. През Централна Европа с силен вятър се спуска студен въздух. На много места тук има краткотрайни валежи, грамотевици и градушки. Над Балканите ще се образува циклон, като ще остане на полуострова почти до края на седмицата. Това означава, че ни очакват облаци, ежедневни валежи и ниски температури, особено в западната половина от страната. В сряда времето ще е хладно, ветровито и дъждовно. На запад температурите ще бъдат около и дори под 10 градуса. В западните и централните райони се очакват грамотевици, градушки и сняг в планинските райони. По-слаби ще бъдат валежите само в крайните източни части, където ще е и по-топло. В четвъртък и петък вятърът ще отслабне, но ще е облачно. Интензивните валежи ще се изместят над Централна и Източна България. На запад ще превалява по-слабо, главно в планините. В събота и неделя ще остане предимно облачно. През първия ден валежите ще отслабнат, а в неделя и температурите ще се повишат. Очакват ни поредица дъждовни дни, в които чадъра няма да ви е излишен. Не го забравяйте вкъщи. Хубав ден с Нова телевизия!